решим, че глътката ще бъде много маничка. Разигравахме формулата с различни варианти. Госпожа Цекова се смее, защото знае за какво става дума. Както и да разиграваме формулите, три училища на територията на общината не могат да се самоиздържат, въпреки новите политики. По отношение на голямата спортна зала, да, трябва да помислим и да търсим решение. Мисля, че нашите спортисти с резултатите, които показват последните две години, просто ни задължават. Полицията остана единствената публична сграда, централна градска част, която не е преминала през мерки за енергийна ефективност. Действително, сградата е много тежко състояние. Пак за наша неприятна изненада, оперативна програма Региони в растеж излезе с насоки, според които предимство ще имат проекти, които имат работно проектиране. Полицията, за съжаление, имат само енергиен одит. Има един проблем и този проблем е, че сградата на полицията не е общинска собственост, а е държавна собственост. И проектирането на сграда, която не е наша, е проблем. Ако проектът бъде финансиран, средствата за проектиране се връщат. В смисъл, те ще бъдат върнати взаимообразно, все едно, че са ползвани взаимообразно в общинския бюджет. Ако обаче проектът не бъде финансиран, влизаме в една малко по-деликатна ситуация и трябва внимателно да обмислим този проблем. Още веднъж благодаря за препоръките, за изказаните мнения. Наистина ни мотивирате да работим много сериозно и отговорно. Днешната дискусия показа, че съм грешала, когато настоявах да приемаме бюджета на две стъпки. Правя го, защото винаги се страхувах, че ще възникнат предложения, които ще извадят бюджета извън рамката и бюджета може да бъде обречен в зародиш. Тази зряла дискусия показа, че не съм била права. Благодаря ви за това. Благодаря ви, госпожо.